Да. Ага. Ти знаеш къде живееш изобщо? А? Не знам какво на това не. Ага. Да те ориентирам ли къде живееш? А? Заведи ме при Валя. Хайде. Абе, заведи ме при Валя, бе. Искам да си говоря с Валя. Искам да пия вино с Валя. Заведи ме при Валя. Добре, седи 2 минути ще заведе. Ага. Не мога да разбера кой не я пуска къде я ходи. Снимаме те, разбира се. Да, ще снимам. Ти твърдиш, че не Да, ще те снимам. показваме, че не ти пречим. Да, ти си на обществено място, имаме право, каквото поискаме да правиме. Не ми дават да дойда при тебе. Изгоряла кола. Къде ми изгоряла кола, бе? То голф е мой, не е изгорела, ма нищо. Ага, и повишаваш тон на полицията. Много си... Аз съм нагоре по пътя. Вие ходите по пътя по самата река и има един... Пъти по самата река. В самата река има път, то като толкова беше, бе. Къде беше разбил Червено море? Мога, аз ще се прибера, защото аз те ме заплашват. Ага. Ах, каква си! Във Витис ще ти завидат. Витис, надпис, да, надпис ще ти завидат. Снимам те. Не, аз ще ви изчакам, защото аз вече... Да. Какво ти? Едва ми се държиш. Дойдете, само момент. Ага. Когато вие дойдете, има едни такива като ръждиви така за постамента, преди да пристигнете. При мен надясно, нагоре... Какво има ръждиви, чачи на чух? И аз не разбрах. Марто ще каже. Ако не имат ваксини против тетанус, да не идват, що има ръждилеци, не може. Ще фанат, не трябва да имат тетанус, иначе не става. Казах ти се прибираш хората, нали чух? Защото аз чух. Хайде, прибирай се, казах. Ами да. Без да правиш циркула, няма кой да ти ги отрази. Няма публика. Само ние сме, нали вече? Да. Викни Бойко да те прибере. Искаш и патронче. Леко. Леко. Не, се пипай, какво се пипаш? Оп, Мога да пазиш чакай, равновесие, да си я снимам, аз я снимам. Равновесие ли не мога да пазиш? Вчера един божи ден, не да Спокойно, ти мен на мен си гледай си. Вестибуларният апарат ми работи. Не е пяна, но не. Искаш и патронче. Аз искам да ви кажа едно Не, не искаме да ни много кажеш специално. Нищо, Ние не не си ни искаме на да нивото кажем. да говориш с нас. Ние не искаме да ни Хубавото говориш. апаратче Аз ни ти е казах, че не искам да говорим с теб, престани. Не си ни на нивото. Без слухово апаратче съм, не чувам нещо.